Макар и парламентът да е във ваканция, протестите не спират. В 51-я ден на недоволство, видимо по-малко протестиращи, отново се събраха на площад Независимост. Идваме да се включим в протестите. Пристигнахме тази нощ от Канада и смятаме, че това правителство трябва да подаде оставка незабавно. Показахме, че сме по-упорити от управляващите, поне аз мисля така, и че няма да се откажем. Това, което предполагам, че те се надяват да направим. Казва, Дянков бил звяр. Да, защото Дянков беше главен счетоводител, какъвто трябва да има. Ако ти обичаш главния счетоводител, той не е добър. Така сме стискали 4 години. Сега те направиха обещанията. Абе, хора, семейният бюджет е като държавния бюджет. Като няма пари, няма пари. Няма да отидеш в Англия, като нямаш пари. Трябва да теглиш заем да идиш на екскурзия в Англия. Откъде се вземат пари за пенсии, за това, за онова? Трябва икономиката да се задейства. Работни места 250 000. Как ще ги отворят? Откъде ще ги вземат? Ама народа вярва. А най-съм възмутена от нас самите. 56% не пуко. Без напрежение шествието тръгна по познатия маршрут към парламента. Водеше го младо момиче, боядисано с цветовете на националния флаг. След като премина покрай Народното събрание, шествието продължи към Орлов мост, но при кръстовището на Софийският университет полицията опита да спре недоволните. Те заобиколиха кордона и продължиха към другата символична точка. Полицията се оттегли, а движението беше блокирано. Полицията отново се използва да бъде спряна гражданската позиция и тя да бъде чута. За пореден път мога да ви кажа, че живеем в абсурдна страна. Искаме да преминеме! Няма да купиме коли! Няма да се биеме с полицаите! Искаме само да преминеме! Без вандализъм, без агресия! Искаме само да преминеме! След като престояха за кратко на Орлов мост, част от протестиращите се разотидоха, а други се върнаха отново пред парламента. Просто трябва да знаят, че има хора в тази страна, които са много интелигентни, мислещи, знаещи, можещи. Те заслужават. Заслужават да бъдат чути и да бъдат послушани. Честно казано, аз не знам точно как ще стане, но се надявам всички заедно, когато хората заедно се съберат да правят нещо добро, идват големи сили по всички нас и стават нещата хубави. Освен това, го искат. Ако ние, нашето поколение, ги търпяхме 23 години, нашите деца не ги искат. Те не искат този модел, те не искат този морал, те не искат тази подкупна каста да владее България. Малко след 22 часа движението около Народното събрание бе пуснато.